Ние избрахме DFBG като средище най-вече, където са повечето от колегите, от колегиума, с който работим. Anthill е компания, която се занимава с разработка на софтуер. Така че просто нямаше къде да сме на друго място днес, а именно тук, където са всичките наши колеги. Усещането сме на такова събитие, като да сме си вкъщи или в познатата среда на колеги и теми, които така или иначе ние ежедневно сме в тях. И това, с което искаме да ни запомнят посетителите на събитието, и не само, че ние сме една софтуерна компания, девелопмент компания, която е част от това общество и правиме всичко по силите си да сме полезни и да даваме както на клиентите си качество, така и на служителите си или на цялата екосистема, за да се развива. Това, което бих пожелал и аз, и компанията Anthill, е да продължаваме да учим, да се развиваме и много скоро да сме една актуална продуктова дестинация в софтуерния свят.